Уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми колеги! Уважаеми господин Михов, очевидно времето си оказа влияние върху работата Ви и върху това, което Вие искахте да кажете, защото аз това, което разбрах, може би стартиралата приватизация по времето на Иван Костов е редуцирала раждаемостта в България. Може би това искахте да кажете. Но днеска ви е шанса, между другото, днеска ви е шанса да подкрепите БСП с нашето предложение за 300 лева пенсия, защото може би само месец след това няма да имате никакъв шанс, защото няма да сте тука. Просто сега го направите това нещо, за да може пред вашите избиратели да се оправдаете, да кажете, да, ние бяхме за малко, но направихме нещо за вас. Днеска едине. И господин Свиленски, вие наистина сте прав. Това е истината. И аз за това се обръщам и реплика да ви я поем и подадах към патриотите, защото днес е уникалният шанс действително да изпълнят тяхните предизборни обещания, за да нямат не 20 000, да не се окаже, че 20 избиратели имат в крайна сметка. Благодаря. Благодаря ви, господин Иванов.